Днеска какво каза? Деца от дядо Коледа сте приказвали и другата седмица ще дойде. Ама мен ма съмнява, че нещо друго правиш. Че пиете ракия. Ние си пиваме ракица. Но откъде познаваш Колю, Аз си го познавам много отдавна него. Да бе, не бе. Какво? Кажи първата му. Не. Учи коли оряхата. Благодаря. Гостят в програмата на Лига Европа тази вечер е сблъсъкът между Тотнъм и Рома. Живота от 22 часа пряко по BTV Action. По ринг ще Ще ме интересува. на турските грандове. Мен пак ме интересува. 5 мача. Един от тях с българско участие. Знам, че те интересува. И от Лигата на конференциите. Боритът за трофея Седмица каза до средата някъде.